децата и младите хора, че не четат, че не се интересуват от миналото и настоящето, а всъщност не осъзнаваме, че ние им даваме грешен пример, като сме загубили собствената си родова памет. Без памет за земята, за корена, за рода, как бихме имали общностна и национална такава. През тази година отбелязваме 140 години от съединението на княжество България с източна Румелия, 85 години от подписването на Крайовския договор и възвръщането на Южна Добруджа в пределите на България, и осъзнавайки важността да пазим и да предаваме родовата и националната памет на тези след нас, за нас е изключително удоволствие да бъдем домакини на представянето на книгата "Три погледа към съединението" от 1885 година с автори професор Милко Плангурски, професор Веселин Янчев и професор Петър Стоянович. За съжаление, професор Стоянович не може да бъде с нас тази вечер, тъй като се бори с грипно състояние, но при нас тази вечер са двама от тримата автори, изключителните историци и преподаватели, професор Плангурски и професор Янчев. Благодаря ви, че приехте нашата покана да гостувате в Добрич и в библиотеката, и въпреки дългия път и лошото време да споделите вашите гледни точки за наистина мигът на съединението, който обединява нация, политици и армия. Благодаря ви още веднъж, че сте тук с нас тази вечер. Заповядайте.